Йоу, какво става, уважаеми зрители? Вие гледате Gplay TV, надявам се, че сте супер готино настанени във вашите домове, а дори и навънка, ако гледате на телефона по какъвто и да е начин, защото времето actually Много е е приятно и много вече готино. е светло вечер, докато ние излъчваме тук. Вие знаете, че аз в момента дори играя. Да, между другото, той и аз съм сигурен, че праз може да ги пусне тези неща, защото докато течеше видеото как изкладваме компютър, на който, да, мисля, ще да кажа на който компютър играеш ти, ама това няма нищо общо. Да. Докато Не е течеше това, точно този компютър, но да. ти се пусна да играеш Да. и, И си, и гледам, цъкам. че си 30 и имаш едно убийство, май. Да. Мисля, no thanks, Woody, му викат. И да, ще играем в Fortnite, една светла, Светло. светла игричка. Еми да, смисъл, защото навънка е топличко, да, тук пак ми изглежда топло. Но както и да е, ще теглим хора от чата. Аз трябва тук да си приготвя нещата, за да теглиме хора от чата, между другото. Но всеки, който е писал от вас... О, трябва да се логвам. Това много усложни нещата, бати, тук. Ще трябва да се логвам, се знаеш. Крайбац. Не, всъщност ти ще теглиш хора от чата, но трябва да го таковаш, трябва да го настроиш. Тоест трябва да излезна от играта ли? Не трябва да табнеш, дай да го пуснеш това. Чакай. Но, ама тук гледам, че правиш някакви неща. А той праз те беше пуснал, май. О, извинявай се. Е, нищо де. Но всеки от вас, който пише в чата, има шанс да спечели един от тези Cooler Master Padове. В миналото предаване PUBG играха Zing и Дон Братар. Като днес ние ще играем Fortnite. Фортнайт. Условията не са много ясни, но като цяло, когато ние преценим, че ни е окей, ще даваме по един пад в чата. Няма някакви специални начини да вземете предимство, всеки има еднакъв шанс. Да. Така че искаме да е просто фейрплей. Ти си обратно тука. Так, какво се случи до сега в играта? Може да кажеш малко? Нищо, обикалям в общи линии, срещнах само един човек от началото и го успях да го убия и това Ага. е. А по едно време намери някаква вендинг машина. Да, и между другото, даваш дърва, Ага. но нищо не пусна, не знам. Нещо не се разбрахме с Нещо нея. ти измами, а? Да. Добре, аз съм извън зоната, даже доста да извън О, зоната. изи И тя падове, има. викат хората, но да. Да, ще има падове за доста хора. Си има падове Както виждате, има доста падове. Да, а и ако не успеем да ги раздадем всичките днес, естествено, Може другия път винаги мога да подсъкна пак. другата сряда, по-другата сряда, все нещо такова. Кеф ме как си Gplay PC4 обаче, горе в ляво. Е, много ясно, бъдс. Голяма бачица. А добре, ти колко часа си играл на Fortnite? Мисля, горе-долу общо според тебе. Където и да си сядал да Ми, играеш. 4-5 часа сигурно въобще съм играл. Не Демек не е знам. някакво супер много, не си Е, не, прецикли в играта. не. Даже не съм изобщо окей с строението. Предпочитам да си стрелям. Но да, факт е, че това, особено като останеш по-малко хора, това е най-важното. Да, най-важно е да можеш да строиш. Аз така съм разбирал. Даже Ого. четох някаква статика, че буквално при най-добрите играчи 90% е строенето, а Уау. стрелянето е много малко. Аха. Не знам дали е така, защото аз определено не съм от най-добрите играчи. Но е там има някой, който не Да, но аз знае. поне съм с някакво пищаче и мисля да се приближа малко. Той като гледам не подозира много за моето съществуване. What the fuck? О! О! Строенето, Да, бачец. строенето баци. Ма много бързо се строят нещата някакси, едва ли не. И строят се, бачец. Но е найс, найс. Готино е. Но аз зададох въпроса, редно аз да Е, нищо. Няма, Екстанте че 05 екс. Тамаш играме заедно са. Да. Ялвин на 44 кръг го оставих с пистолетчето, а имаше и армор, така че добре, добре се представих. Да, окей. А иначе аз съм играл играта три Много пъти. малко, доколкото знам, Три да. пъти, примерно. И съм много слаб, дори нямам идея как се строи. Мисля, имам бегла представа. Добре, Но до там. дай да се добавим, баци. Ти не си ме приел в приятели, аз пускам сълза. Баци ме ми за, че си офлайн. Ама това, защото не съм аз. Как така? Ти ми, защото аз съм Gplay Ей! PC4. Ох, да. Добре, значи аз трябва да... Не, можеш пак да ме добавиш мен. Да. Аз дори не знам как да добавя някакви в тази игра. Така че, ако съм много слаб или имате някакви съвети Пратих как да ли ти? стана по-добър, трябва да... Не. Не бе, има. Не. А, имаш три френд реквест. А. Добре. А. Invite. Инвайт. Open.
Ще спеем, не се притеснявайте. Yes. Цъкаме ready. Добре, окей. Okay. Започваме. Имаме ли чат? Имаме чат. Много ясно, че имаме чат. Сълза, пъва за ми, G-Play, обичам ви. Вау. Най-добрите ще играем. Но да, мерси на всеки, който гледа. Надявам се, че ви е мега яко. Но, мате, по принцип, на времето, преди много години, когато аз бях много млад, ти не си мисля. Аз не съм бил толкова млад. Но, да. Реално ние нямахме много интернет по домовете. Да. Единственият начин да играеш с хора беше в компютърните клубове. И главно това, което си играе вкъщи е синглплеер. Да. В днешно време аз почти не мога да си представя да играя синглплеер игри от вкъщи и ми е много странно и винаги мисъл. Винаги търся по някакъв начин да играя онлайн, мултиплеер и да е състезателно. В смисъл, че да има ранкинг, да има и такова. Да, да. В тази игра ранкинга е да стана първи на дарената карта. Къде ще е много яко, че ще ръцъкаме ми. Не знам където кажеш. Ти... Е там? Е там ми е малко сложно. Аха, добре. След малко скачваме, като кравички. На ритейл рол, окей. Okay. Да. Ми искам да е супер про каундаун. 3, 2, 1. Това беше ли супер про каундаун? Това беше гига про каундаун, няма никакъв проблем. 6000 ММР каундаун. Да. 6K стратус каундаун. 6K ММР каундаун, бейби! Но като цяло, когато умреме и двамата, ще даваме спад. Умираме. Когато умреме, сме умрели. Когато умреме, сме умрели и когато сме дали пат и някакви такива неща. А интересното, аз това побърнам внимание по-рано на стаки. Ага. Че реално това са акаунтите, които вие играхте на тях. Да, в Бургас на Gaming Weekend. В Бургас, да. И реално този акаунт, който имам аз тук сега, има такова. Победа. Е направо да ставаме първи, защото имам това... Как се казва? Чедърчето. Азиатското чедърче. Холи се. Което... Тук бата се знаеш, че май има някой. Възможно, аз си търся оръжие обаче. И се опитвах да си сменя сенса на мишка. Ето го! Какво става? Гони го, баце, ама нещо не... Убих го. Да, аз го понастрелях. Баце, всичко беше моя заслуга, окей. Е, много ясно, баце. Нямам идея какво се случи. Вземи му. Емка имаше, нали? Ами да, има. Взимай му. Тук не е нужно да презареждам някакви такива неща. Да, не е нужно като дигнеш оръжието да презареждаш. Да, и на мен това ми остана от плеера на Battlegrounds. Всеки път като дигна някакво оръжие и цъкам R и то ми казва already full of up. Някой ме стреля, баци. И дори не разбирам откъде. В смисъл, един стори отгоре. А мога ли да те дигна, в смисъл ти си? Да, можеш. Аз го видях откъде стреля. От Норд 345. Ай, обиме и мен. Кой пат. Трябва да деме, баци. Просто ровам? Да, просто ровваш. Майко, Space Cam BG. Честито, печелиш точно ето този пат. Ще ти пишем на Whisper до няколко минутки или по-скоро... По-скоро след, аз тук ще му така ще оставя. Май няма да... Да, вече няма меседжинг. Да, вече няма. Depreciate. Ще ти пуснем Whisper, където ще трябва да ни дадеш инфо. Ако по някакъв начин не го получиш или гледаш... Да, ти ни пиши. Ти ни пиши във Facebook страниците. Имаш пат, не се притеснявай. Да. Но верно, това е много тъпало, че ги няма. Аз знаеш колко игри съм подготвил да giveaway-вам, защото се събскрайбнах за Humble Bundle за цялата година. И имаш много неща. Имам много игри, да. Те ми дават много кодове, които голяма част от тях аз не ги ползвам. И мисля да си направя един списък и да си ги giveaway-вам и мислях точно така с съобщения. Чао на Джетро, специални поздрави. Чао и на Кавата Херото, нали? Да. Или той не тръгва. Чао, мерси, че дойдохте. Да, Джетро, дойде да ни специални гости днес. Посети тук, зареди ни с всякакви хубави неща. Аз му подарих една мишка, Мези, ако е тук, да знаеш, дали сме мишката на Джетро. Знаеш ли защо ме подарих тази мишка? Защото е един от най-старите фолуери в Twitch канала. И Мези е също толкова стар, разликата между единия и другия фолуер е няколко часа. Ти знаеш, че Джетро ми е сабскрайбър в Twitch, а за те от вас, които знаят, аз не стримам в Twitch. Мисля, стримам един път на година. Много рядко. Но като пусна стрими, някакви хора се събват, е така тролски, Джетро е един от тях. Бок. Прав се най-доволния.
Но да, добре, чакай се. Ако цъкна F1, о, не мога дори да си тествам строенето. Добре, еми казвай къде падаме, баце, аз оправих сенса. Сега всичко добре ли те? Сега няма проблем. Мен много ме яд, че той не го видях, баце, ще му го бе, защото той много дървено ме стреля. Защото супер тъпо ме оцелъч, но аз не можах да се ориентирам от къде. Добре, къде да паднем? А, искаш ли при анархиста да паднем? Добре, приех при анархиста. Там сме, баце. Такъв казваш, ако сякаш знам къде е. Искаш ли, еди къде си? Да бе, аз съм на вид на ръба на картата, коре. Еми, сега какво? Не, прав сам я пуснал моя екран и е Африка. И аз сега пускам аутотаб, но пускам порно моментално. 35 терабайта едновременно обаче. Да, Не, ама то наживо. Много ясно, баца. Не, прав се е танцува, няма това. Така че да. Тук като си пусна глайдера по-бързо ли, по-голямо разстояние мога да мина? Да, ако го пуснеш по-рано, може да прелетиш повече. Аха. Това е цялата схема с глайдърчето. It's nice. Добре, ами къде ще паднем? Ами аз паднам тук в барн, как се каже на български. Ами като хангар. Като по-скоро... Не е хангар, да, съгласен съм. Такова за животни. Ами чифлик, може би. Чифлик, баца, е една от думите, които съм научил благодарение на цар. Много силна игра. Който си кефи на реални, мисля, на RTS играе в цар. В реално време. Да, малко е стара, ама... Доста е стара, трябва да сме честни, но си заслужава наистина. А пък и е правена от българи, което е още по-яко. Да, от Helimont Games. Big ups. Хеми или Хели... Хеми. То реално се пише Хаеми. Ясно. Тук имаме... Добре. О, ние сме баци... Eye of the Tiger сме. Спереш, че сме пострадат. In the middle of the storm. Добре, аз тук има ли смисъл да блъскам по случайни неща? Смисъл е тук по покрива, така, по... Не, така само си събираш такова, бац. Ресурси. Ресурси. Аз така и така не мога да строят, значи няма смисъл, окей, ясно. Да. О, тук има някаква пина. Се е сърчва. Имам да ти дам... О, това е някакво много бавно се сърчва. А! Това между другото много рядко се попада на такова. Да, нещо. Аз чух за този апдейт. А ти си взял... Знаеш какво? Чакай, преди да изпиеш това шише, е ти едно от друго. И ще имаш повече такова. Изпи това първо и после изпи голямото. Да изпия зеленото, нали? Четворката. Това го изпи. Задържаш. Аха. И сега, и след това изпиваш това. Защото това ще го напълни на 50, а това не можеш да ти качи повече от 50, разбираш? Лудница. Разбрах. О, добре, аз съм най-голямата братва вече. Сега тук имаме още едно нещо. О, взехме си някакво калашник. О, баци, виждам в далечината някой скача. А и най-якото е, че мога да се обърна към твоя монитор. Да. И да видиш къде гледам. Да, да видя всичко. Това е много яко нещо. Нещо, което терата на компютърните клубове. Аз не съм сигурен, между другото, дали съм видял човек също. О, ето го! Само дето, защо никой не мога да оцеля. Що не оцелам нищо, бе, баци? Като някакви гранати има ли? Да, ви сте бит в тайга. Идва другия. Оооо. Но тенкс най-лудия ли? Чай, че свършиха патроните за всичко, бе, батенци. Но тенкс най-лудия. Значи мисля, че трябва поне един пад тук за тези убийства. О, ще имам пад. Да дадем. Виж какво нещо има тук. Абе, някакъв златен джандак с... Да, бе, батенци, бега. Мега БДС, пищачето, мак. Аз съм на едно кръв, баци, чакай докато... Така ли? А виж, аз тук имам някакви неща, как да ти дам нещо? Все още нищо май не ми трябва. Добре. Разбрано. Чакай, също. Аз тук имам някакви помпите, аз не искам помпа. Ай ми емка. Това няма да ти го взема. Добре, а ние на никъде не трябва да ходим. Аз хилвам в момента. Да, ние не трябва да мърдаме на някъде. А какво е това, което аз имам? Ви сте неща. Така. Чай сега да ви. Да, ние наистина ние сме пат в центъра на купона. Да, значи тук ако не станем първи,
Не знам. Не знам дали станем първи, но може да се опитаме. Е, да, винаги може да се опитаме. Чай, че се пребих. Тук се опитвам да покажа някакви красоти, а реално се пребивам. Тук има още бутилчици, идеално. Казват ми да си сложи още броня. Това си едно с четворката става. Да, да. До 50 може да ти е малките. И, значи още едно. Аз мислих, че си на 50 и затова. Аха, ясно. Не знам, чуда се... Чуда се дали не се разходим малко. Не знам, Майде не, да се е разходим, тук ми е малко скучно. Да, не е много яко да стоим на едно място. Сега точно сме в центъра. Бати, то в центъра отиваме, за да се разходим, да видим НДК-то на културата. Да се снимаме там. Да се поразходим на Витушка. Да се снимаме там. Е, да се возим в метрото. Бати, къде е това, бе? Чакай, те са двама, бати. Аз единия го нацелих два пъти, ама другия не. Да, и мене ме страда. Видя ли ги къде са? Не, ама сега пак ще ги видя. Един я почна да строи. Аз си предснявам да е ни фланкнат от някакъм. Ти ли ги метиш тия работа? Аз строя нещо. Внимаваш да падат някакви гранати, бати, тук. А сега тук има някакъв друг. Чакай, бе, бати. О, да, аз се видях един в гръб. Те са двама, бати. Умря ли? Да. Ама тотално? Да. Вама са там, бац. Обърни се назад, назад. Тук в ляво са. Тука? Да. Какво става? Това са тия, които ме убиха. Дай да раздаваме пада. Добре. Два пада. Два пада ми се струва. Два пада. Сега... Теглиш два пъти. Да, roll again. Добре, ама... Добре. Споко. То ги пази, нали? Да. Паранормал... Паранормал дък. Суперякник, суперякник. Паранормал дък е във обаче. Паранормал дък ми звучи като покемон. Той имаше един такъв покемон. Сай дък се казваш. А вълчо току-що събна за 26-ти месец. Ево във. Хюдж респект за вълчо. Добре, ролвам тролчето БГ също взима пат. Честито тролчето БГ. 2 кило направихме, 2 пала. Да, айде да умрем още малко. Мисля, че така е very nice. Айде да пробвам още. Добре, ама почва да ми харесва тази игра. Баци готина. Не е след, да. Но малко с стрелбата, защото не съм играл. Ще свикнеш, да. Да, ми е много странно. Ще свикна. Даже се наложи да намаля сенсора на мишката. За да не влезна в менюта. Аз мога да влезна сега в менюта точно. Да. Де, аз съм сложен на 400 DPI. Тук трябва да съм като тираджия, за да... Извиняй, за да направя какво... Нещо да такова пина. Не, това е недопустимо, което в момента правиш. Така и не намерих. Добре, стая. Ще правим и движение като на тираджи, пак ще ми е бърза мишката. А забелязал ли си, че в всички нови игри, Ваце, мишката, за да я направиш да е бавна, трябва да е някакво да отидеш на последните милиметри в най-лявото. Да, всички те, реално... с някакви бързи мишки. Да. Това е новата мета. Най-вероятно това е новата мета. Те сензорите стават по-добри, всичко става по-добро. Но аз съм свикнал, ето кали си правим едно сериозно движение, да мога да се завърта като хората, особено в CS-а. Там, примерно, като видиш, има хора, където в CS-а, за да се завърти. Да. Е, така трябва да се стане и такъв, така... като ти, ето карат до автобусите, бац. Да, е така правиш. Суп. И може да се завъртиш наполовина. Ами, бац е... Къде пада? Ми, то път ти кажи, бе, бац. Сега избери си какво. То няма значение, деца вика. Съм всяка ще умрем. Ти го си, бе. Насякъде ще ги застрелям като луд човек. Няйде на фатални... на Fatal Fields. Тук на фаталното. Не правим го, бац. Айде. Айде. На фаталните полета. Тролчето БГ, кога ще играем с вас? За жалост няма да е днес. Някой друг път може би? Да, някой друг път. За сигурно ще направим такова цяло предаване, където цялото предаване да играем ние с вас и вие с нас. Защото това е нещо, което искаме да направим, но не сме до изчистили концепцията. Защото ако пуснем пълно един голям сървър, където всеки да може да влезне, че някакво няма да може всеки да влезе. Бац, тук има някакви двама, които падат с мен. Ти къде си? Точно до теб. Виждаш ли от това? Да, виждам.
Ти пусна дава. Аз направо го почвам. Ооо, бац, стоп, край. Е. Много бързо свърши. Но той не е помпо, е. Там той, аз мисля. Аз гонех друг, срещнахме трети. Ай, чай някой да спечели пап. Обаче. Стив HD. Хайде, баци. Да. Извинявам, аз просто съм on fire тук. Раздавам падове като малка крава. Стив HD спечели пат, честито. А те са Cooler Master падове, между другото, и са много яки. Оф, не мога да отворя. А не, този е отворен, защото има хора, които искат да се подпишем. А, да се подпишат. Да, между другото имаме да подписваме това. Да, между другото. Да, но да не забравя само. Но ето такъв е пада реално. Не е много голям, върши работа. Да, ти ако не се лъжа, имат няколко различни размера или това не са точно тия пада? Нямам идея. Като цяло Color Master имаха една серия, която има три различни размера. Аха. И примерно той е най-малкият и има още... Малко по-голям, много голям, има и такъв хиксел, на който да сложите и клавиатурата и мишката. И да, да лежите и да на легнете, него. И освен и... това и съседа да викнете и той да седне на напада. Аз предлага тази игра да не е последна, защото ще свърши пада. Чеса, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. А ние колко сме раздали? Не сме раздали 4, 5 бац. 5 макс. Са прави 5 кило и раздаваме 5 пада. Ай. Ама то не е нужно да ги раздадем всичките. Добре. Май. Аз обичам да давам. Да. О, е. Викаш да не стигна падовете. Прави се притеснява да не... Искаш да паднем на това ли, бац? Айде там, там ме кефи много. Не, няма как. Всеки изтеглен ще спечели пад. Даже ако свършат Color Master падовете, ще ви раднем по-хубав. Или друг пад просто. Ще ви пратим писмо, на което е нарисуван пат от нас. Така, сори, ама нямаме повече падове. Абе, баци, а се стоя фил... Как да падам по-бързо надолу, не знам, има ли начин? Не знам, сигурно има. Само че аз вече паднах, баци, тук тия взимат някакви оръжия. Да, мен точно това ме притеснява, че аз ще падна и няма да има нищо. Ако мрем първи, няма да е последна игра. Да, бац, те са горе в тежко въоръжение. Не ми е окей, намериха ме. Охо, аз се разминах с другия. Чакай, трябва. Аз се отивам. Чакай. Ние сме, може би, боксовите круши в този матч. Няма да раздаваме нищо сега. Добре. Да убием, да. Тази игра не се е случва. Това нищо никой не го убивал. Имаше много дълго long queue, което чакахме реално. Супер много чакахме. Нещо се бъгнаха сървърите, не можа да ни намери и аз сам мисля, че са... Чак сега успея. Имаш, виж какво, цъкни е тук, гледай какво става, бац. Някакви награди ли? Да. Бац, аз съм 9-ти левел, аз нищо не знам. За аз съм 19, някой много е цъкал на този акаунт. Ей, то цяла събота и неделя се цъкаше на тези акаунти, да. На уикенда на щанда на Omen by HP. Много яко. Да. И мислиме скоро нещо подобно. Само казвам. Ако трябва да съм честен, първоначално ми беше много приятно плеера на Battlegrounds. Това не ми се харесваше толкова много. Също. Сега това ми е по-приятно. Но не бих казал, че на нито една от двете игри съм някакъв фен. Просто ако трябва да избирам, сега това по-ми се играе, така да го кажа. На мене Battlegrounds ми дотегна ми до някакъв. Вие май си го играхте след повече, по-сериозно. Аз също много малко съм играл. Да, аз го играх доста. Къде падаме, бац? Аре в града на доматите. Аха. Аз такъв... Там си пускаш радиото и директно ти пускат тези червени домати. Кой ги има мараст? Кога ти? Пускаш вика радиото. Радиоточката. Пускаш радио от точката, бац. Там това е на repeat one, на луп. Добре. Да, пишат пубъка из дед. Роко пише на здраве. Значи всичко е наред. Знаеш, че Мези имаше рожден ден вчера. Ще е рожден ден, Мези. Жив и здрав. Продължай да си се така готин и позитивен. А днеска има Божо рожден ден. Сещаш се, Божо? Да, сетих се. Аз писах.
вчера до Божо да е... Аз разбрах и, тук, и, тук. И иска да му пиша и забравих. Така че... Абе, добре, че е добре, че една платформа, че да си знаем кога е рождения ден на някой. Че без това... Бас, ще почна да стрелям тук по тебе. Излиза ми някакъв пич пала. Почвам. Какъв то? Тежко вика въоръжение. Няма такива неща. Това взех някаква тухла, бай. Какъв е някаква? Тенкс тухлата е. Не по-скоро No Thanks Tuhu събирач. No Thanks. Такова ще направят нова приказка. Малката Tuhu събирачка. Малката Tuhu, бац. Малката Tuhu. Ей, виж сега, тухличка е такова, едно по-става, май. Даже имаше тухличка в... като герой в един виц обаче беше. Няма да споменавам повече. И ако такова, ако е як вица, го разкажи направо сам. Не, як. О, бац, има хора тук вече. Аз нямам оръжие дори. Разбираш, че търса и няма. Аз трябва ли да... Ела, ще дам някакво. Трябва ли да чупя и да блъскам, за да... Ела, ела, тук ще дам някакво пистолетче поне. Идвам, да, супер. Но те нали падат просто на земята, мога да си намирам. Да. Ей, тук си. Чакай са. Дай ми нещо. Ще ще застрелям, не се усеща. Само не знам кои супер. Патрони са за това. Имам 16, имам 16, ще стигам. Айде. Аз ги хитвам, аз нямам мисля, пич. Аз що? Аз не мога да целя никой, бац. Аз нокнах някакъв, ама нямам патрон, нямам само още един. О, им ударах глава, обаче нямам повече. Айде, убий го, това е на малко. Браво, бе. Но тънк сплодия. Добре, значи тук за тея двете ще дадем един път. Сещам. Но хубавото в този сайт, че вече има история. Само арбалет няма, взимам батинца. Чай да ти дам едно такова, бъде. Ела. Е такова, ела. Тресни си. Си треснам. Шест. Така. Да, аз цъкам шест и очаквам нещо да се случи. Старкрафт играч. Добре. Какво правим сега? Не знам. Но ти имаме ли да ги застрелям? Пак сме в центъра. Оф. Да ходим да се снимаме на вичка. Не, тук отгоре, обаче искам планината да е за фон. Окей, okay. Е тук. Добре, правим селфи тук. Да. Готов си? Да. А, така. Супер сме, а продължаваме да играем. Снимахме се на вичка, само отиваме на друго място. Най-абсурдните точки, какво е? Снимахме ли се? Снимахме се. О, я виж, а какъв този червен домат, верно? Е, това е Tomato Town, баци. Тук не хапват пица. Не. Така. Но аз все пак искам да поизлутя някакви неща. Може да има кълбички, може да има неща. Какво е това? И това е новата ни екстра студиото. Това е новия звуков ефект, новата мета. Това е роти саундборд, не? Това е... Зинга саундборд. Дон Буртар саундборд, това е. Но аз пък изключих чата сега заради това нещо. Е, не, такава е бъде. Да, слабо съгласен съм. А, о, откъде? Какво? Ай, ели ти ще отблъскаш? Не, аз просто ще фарме. Ясно. Аз си викам някак го стреля тук с някакви гранати. С някакви лазери и стъв. Спокоен. Аз съм най-спокоен. Между другото вече съм супер окей с тръбата. Ясно ми е, то се тапва. Надалеч направо няма да има шанс. Вече съм лут. Тук има гащи някакъде. Аз имам същото. Гащите са на покрива, може би. Да. А ти как разбираш, че има гащи? Не ги чуваш, естествено. Си без слушалки. Да. Падна ми дамаджана това, чакай.
Ча да си спият тук компот. Спи си дюлевият компот. Еликсира ми. И да, и да тръгваме. Аз съм на 59 кръв, но на 100 армор, бат. А той армор работи като просто още кръв, нали? Да. Нещо такова. Добре, е, ала да се качим на холма отгоре. Хайде. Там, е там ли ще снимаме? Да. Буркана с меда. О, а то май не дава да се качим толкова. Или поне тук може би е много стръмно. Можем да строим, бац. А, не, това е нещо, което ми е непознато. Отчаваш проба. Тук има каравана. Ами, мисля, че му фана всяката на стъм. Бац! Какво бе? Аз мога да избутам. Няма да бутаме караваната. Ма дай да бутаме. С скок някак си става. Дали не, мисля, да че просто вибрира, бе. Така ли мислиш? Не мисля, че мърда. Моли да избутаме? Не, само вибрира. Да. Към край бутаме тук каравана. Тъмът си хайтник, да, аз мисля, някакви двама луди просто бутат някаква каравана. Вижте какво става, бе, чакай само. Да, има златно. Златно домово съкровище. Ти имаме баца на съкровището. Абе, тук е забранено да слушаме музика. И да танцуваме още повече. Това не е кех. Тук е някакво... Е, пак имам такава граната дискотечна, бе, батенце. А като я метнеш и почват да танцуват? Не знам, така ли е? Еми, няма, това питам, не знам. Не знам. Еми, ще я метна, ма чакай, вим лоши. Чакаме лоши, да. Ма то като се случи бой с лоши, да, то е само... Не, само от... не се същам за гранати, да метнем и да танцуваме. Да, да. Представих си такъв... Представих си на някаква битка, баци, на някаква война и някакъв мета, някаква граната. И всички почват да танцуват. И всички почват тук, някакъв диджей излиза от нещото, пуска техното. И айде. А, вече между другото трябва да се връщаме, защото имаме друга зона. Айде да ходим. Не, няма да цъкаме друга игра. Това е. Да, а и да, това е края, плюс това на игрите, това ще не е последната игра. И това най-вероятно да, ще е последната игрица, машини. Така че... Така че стискайте палци да убием някой, да не умрем като ярета. За да мога да дадем... В смисъл, колкото повече хора убием, толкова повече падаме. За сега... Един. За сега един. Аз си пея песента от After Movie-то. В смисъл, голата ми. Да, ама после... Когато дропне и съм... Защото преди беше малко по-дълга косата и само... Fucking rockfuck is fuck. Наистина rockfuck, между другото, аз потвърждавам. Танци манци на Макс. Не издържаш стаки. Ама не, ама... Много е такъв космически дъпстеп. Аз така бих го преличил. Но няма нищо лошо в това. Ако биете, дайте на всеки гледащ по един път. Е, okay. Това ще е трудно. Но ние едва ли ще бием. Аз точно за това съм съгласен, защото едва ли ще бием. Шансовете са толкова малки, че ако бием съм съгласен да инвестирам в падове за всеки гледащ. Колко гледащи? 150. Не е толкова много. Просто няма да ям 3 месеца и сме супер, окей. Такъв стаки не яде, защото е giveaway, но 200 пада. Някаква сензация. Смисъл, да. Ми питате, бе, защото ти е лошо постоянно. Ами, не питайте. Защото не ям. И що не ядеш, бе? Еми, защото giveaway на 180 пада. Тук на един стрим просто. Е така. Не издържах и... И се наложи да giveaway на... И giveaway на 180 пада. О. Лутница, баци. Някой стреля, баци, някъде между другото. Ага. Но е далеч от нас, далеч. А, добре. Някъде просто има пуцаница. Просто има да чувам стрелбийци. Оп, баци, точно пред мене има човек. Добре. Два пъти нокнат. Нокнат ли? Да. Приятелчето му е... Виждам. Нокна ме, гледате. Къде е, бе, бац? Е, това е, да. No, thanks, I'm with you, touch the tone. Шшш!
Точка 10. Притеснявам се, че някой има тук баца. Не знам. Докато, да. Докато ме докосваш, аз трябва да. Давай, държи ме се, разбирам те. Няма как. Има още 3 секунди преди се разтрепере. Айде, баца. Е, аз забравих да метна гранатата за дискотека. Нищо, нищо. Важното е, че се сетил макар и след това. О, тук има някакво... Чакай да взема аз сад, тук искам да... Ма аз не знам, добре, искам някакъв хилове. Неща. А, о, не, това, това... А, искаш да ти дам такъв метки. Ми дай нещо, сега да знам. Ето, ама аз дропнах, това е един или два е? Два. Аз дадох два, да, изяш един и ми го върни, ако може ресто. Ресто, добре, окей, ще ти върна. Ресто такова. Абе тя, ние сме на ръба на зоната, супер скандално. Ето ти е ресто. И тук си искаме това, давай да си ходим. Mm-hmm. Добре, това 6 може да не е на 6, ами да е на тук, не, защото на 6 ме притеснява. Емката на 3, както си му е реда. Найде, бейте ги, чакам се пада. Дона... А, виж, бац, пада, дропа пада тук, ама той е извън. Това е също хубаво го, да го видим какво е. Ма винаги отиваме за дропа, бе. Защото има минута и половина. Май, че вземем да стане първи, трябва да ги вълне на 180 пада. Е, спок 145 часа. Е, добре, значи два месеца и половина, всичко е окей. Okay. Бат се, виж каква прадня е. Да, бе, много е вълшебно. И какво? Аз никога не съм правил това нещо. Тук какво прави? Сидиш, попръскваш трепети. И аз това го имам, бе. С това го викам, го имам. Аз имам такова нещо в мене, каквото дропна. Не знам, тук е някакъв... Ще дропнах още едно. Това е някаква тъпанарствина, батенци. Ще ме придърпате го с някакъв дроп. Абе, златното или лилавото е по-добро? Лилавото му е по... А, и... Не, май златното е най-добро. Май, това е... май златното е на първо място, после значи, лилавото. Значи взех някаква лудница. А, да, той има звездички, бе. О, аз съм тук с някакво гига оръжие, пичо. Аз, ама това е такъв гранейд лънч. Да, виждам. Това, че не съм го виждал до сега, не означава, че не може да ги оцеля. Не, мисълта ми е, че не е толкова готино, разбираш. Защото това е много трудно да оцелиш. Това трябва е такива резистини. Товарно и то искам. Пада някъде и след това се взривява, аз мисъл. Това ще пробвам. Много ясно, бъде. Трябва да се пробва. Виж аз като извал... А, не, тъпа нищо. Мисъл, ще направя всичко да не станем първи, че вземе да... Аз много искам да метна тая граната вече. Диско... Поне диско да граната. Некви минути... А, да. Шакай някакви секунди от брелата, просто свършва времето. Абе, ние сме някакви много добре на това. Някой стреля някакви, бъде. Далече обаче. Ние сме много добре на тая игра, бъде. Да, може да от 10 човека се останат. А в коментарите от видеото за, на някой Gaming Quick and Progress много хора пишат, аз ако бях там, така ще я да го нося No Tanks. Сега аз чувствам, верно ли? Нося No Tanks, тук не си ми играм. Да, между другото. Много хора са доволни. Празвика пред нас. Да, и аз ги видях. Ама тея нещо май могат да строят. Тие са строителите, бац. О, не, горе, да, виждам. Нокна ме, ама направо с едно. Ела да ме дигнеш, бац. Ела да ме дигнеш, аз не мога. Чакай, аз не знам къде си. Аха, добре. Къде съм, ама? А тия са някакви стрелците, бац. Бацам... Тилц. Ланшотнаха ме мен, да. Тилц. Нали, да. Че, а вим с какви оръжия стрелят? Е, той един е с някакъв снайпер. Ма той виж, той е с някаква на главата има гащи. Някакви скинове неща, ало. Той на главата има гащи. Извинявам се. Весла 69 бата. Весла ли е? И виж го как се... Виж, той взе диско гранатата. Значи е някаква силна. Баце, трябваше да я ползвам. Трябваше да я използвам. Да, да. Ама те са много далече, сега тук нямаше как да я метнеш. Нали, да, ти да. Може, ама няма да ги оцелиш. Нямаше според мен да ги оцелим. Да, ми, добре, как си да е? Аз мисля, колко че... пада трябва да дадем? Два. Ми айде два. Два пада. Защото всеки има по две убийства. Праз готови ли сме? Ми се струва... Да... The Monarch OP. Взима единия. Та, мисля, че си ми спел на Протос, ама сме окей. Okay. И още един пад да видим. Другия пад е... Бум кофа, бум кофа, бум вак. Е, това е бац. Е, това е ник. Е, това е ник. Бум, кофа, бум, кофа, бум. Бас. Я, може на моя екран. Праз, пусни, стак и дигна лево 6. Кристиан, ще тебе, пичо. Донат.
Имам банери конг. Донат. Еми добре, това е явно. Окей. Okay. Аз мисля, че е нещо супер специално, а то не е. Така че, whatever. Да, беше ми много яко да поиграем Fortnite. За първи път играя сериозно, където да осмислям какво се случва в играта и да съм трезвен. Приятно е. Това е фактор, да. Доста по-бързо се случват нещата, отколкото в Battlegrounds. Battlegrounds има наистина моменти, където за много Визиш, време играеш, нали, просто се придвижваш и вземаш позиция. Да, тук е по-мърчко всичко и става. Е шантаво, има някакви готини неща по картата. Благодаря на всеки един от вас, който гледаше, независимо от началото на предаването или само за да се насладите как играем в Fortnite. И няма какво да се лъжим, или ако сте само запада, пак мерси, че дойдохте и погледахте. А и честито на всички печеливши, които спечелихте падове. Буквално до няколко минутки ще ви пиша на Whisper в Twitch, така че гледайте си твичовете. И ако не отговорите по никакъв начин, може да се опитате да се свържете с нас през Фейсбука и да се опитаме да го направим. Ако пък сме стегли някой, дет не може да си вземе пада и просто не ни отговори, този път няма да го раздадем. Ами следващото предаване, някой от вас отново ще има шанс. Така че благодарим ви, че гледахте. Отново ще сме тук и следващата сряда от 7 часа, където сме ви подготвили наистина много готина програма. Едно от нещата, които аз съм замислил и съм сбъркал, е тема, в мисля, такова сегментче на тема какво се случи с кодовете в видеоигрите. Mm-hmm. И защото нещата малко се промениха. Помниш, че преди имаше кодове? Преди въвеждахме кодове, сега въвеждаме кодове на кредитни карти. Да, нещо такова. Всъщност точно такова. За съжаление. Точно такова. Добре, аз преди стаки да приключи ви каня утре на моя стрим. Един ден преди официалния релиз на God of War, който е в петък. Правим стримче в 8:30. Nice. Заповядайте, ако сте фенове на Крейтс и историята. Да, на God of War. Аз само знам, че е ексклюзив за PlayStation. Нали все още е така? Да. Само за PlayStation 4. Добре, ами мерси, че гледахте. Ще видим следващата сряда и на стрима на NoteThanks. Мерси, че гледахте. Чао. Чао.